А и в Източния Родопия е много хубаво. Тук е богато на всякакви животни, не само на личуги и земноводни, които са емблемата на канала, макар да не съм херпетолог. Много те обичам, Тритон. Много обичам Тритон. Ето и един друг представител на дървениците. Здравейте, приятели! Намираме се в Източни Родопи и с вестото току-що намерихме едни огромни гъби. Пръскай, пръскай, да няма кържили. Близо до каменната кариера на Бели пласт е мястото за... не е за барбекю. Тук е място за големи чевермета се правят. Е, има ескара. Но аз ще търся животинки тук в чешмата. В момента не се вълнувам от барбекюта и чевермета. Тя ги оставяме за някой друг ден. Няма ги отписваме напълно, но тук живеят разни животинчици. И просто ще огледам. Май няма нищо, но има понякога жабки тук или тритони. Тук се намираме в кариерата за зеолити. Зеолитите са едни много интересни представители на скалите, които зеолити... само искам да изглеждам добре за това. Имат много хубави такива пречистващи способности към водата. Може да се слагате, присваляте парчета зеолит чиства във водата, да се я пиете, да бъдете здрави. Сега точно механизма не мога да ви го обясня на извличане на отровите от водата, от самия зеолит, но има доста литература такава на тази тематика. И това е кариерата. В неделя сега не работи, няма тежки машини, доста са поизяли от хълма. Но ние сме за други работи, с разкошното животинче. Не мога да виждам също слънцето, за други, за такива ония. Това мога да се реже това. Такива остри ръбове има. Не е лесно да си ютубър в България. Камъни. По цял ден кръста ме заболя от тия камъни. Затова решихме да дойдем на Бели плаж, защото зеолитите са лекички. Да не се натоварвам кръста, нещо. Лекички са и зато и бокуците дигам, защото и тия е разни там гащи и балата ми. О, ужасен си. Ай, ма душа, стига съм от. Да, бе, да. Включи го и във видеото после. Няма да включим. Ай, в Източния Родопия е много хубаво. Е богато на всякакви животни, не само на личуги и земноводни, които са емблемата на канала, макар да не съм херпетолог. Има уникални безгръбначни, гръбначни птици. Тук е най-богатото място по отношение за видовите птици в Източни Родопи, заедно с едно място в Испания. Така че тук се отваряме очите, ушите, порите на кожата и всякакви други работи. Се отваряме за да видим, да усетим място, природата, животните и неживата природа, зеолитите. Тук е много. Чудо. И една от любимите билки. Белия равнец. Много малко хора. Това е горчива билка и малко хора го използват. Но е много полезен, ако ви е горчив за чай. Може да го използвате белия равнец с много хубава цел. Подобно действие има на невена.
Невена, знаете, може би, ако не сега ви го казвам, че може да се направи мастен излик, често се прави с мас, аз обичам да ги правя с олио или зехтин, но зехтина хладилника пък се такъв компактира, става и не може да се работи с него, трябва да го изкарвате извън хладилника, но както е олио, олиоен извлек и за зарастване на рани. Или просто си правите един крем за лице, за кожа с това ценно природно лекарство. За зарастване на рани е разкошно, свещено растение. Тук под това камъче намираме така наречения воден скорпион. Една ларва на дневка да я пуснем. Воден скорпион, който въобще не е скорпион. Това е представител на полутвърдокрилите или на дървениците. И между другото може да хапи, има хоботче. Така че трябва да се внимава. Това отзад на задната му част е дихалце. Не е като при скорпион, това е насекомо. Също скорпионите са паякообразни. С тия дихалца трахеи е удължени, дишат от атмосферен въздух, могат да летят, но живеят във водна среда предимно. Воден скорпион. И всъщност така само се казва, защото леко го наподобява. Виждате, предните му крака пък са хватателни, като при богомолката. Пущаме го на мястото, на където го намерихме. Там да не го разплёкам с камък, е така до камък ще послуша. Едни прекрасни орхидеи. Намираме източни родопис, странджа са богати на такива видове растения. Орхис им казваме, те мисля, че не са от всички от рода орхис. И не са като тропическите да са епифити. Те са си като нормални растения, корените им се развиват в земята. Малко са тия попрецъфтели. Но са красиви. Един представител на земноводните, който рядко излиза на сушата. Това е жаба бунка. Ето я къде се скри. Я ще ви я хвана, за да ви я покажа. Ето вижте я колко семпла окраска има, но когато я обърнете става вълшебство. Хопа! Защото това е жълтокоремна бунка. Цвета на коремчето и е такъв, защото това е предупредителната окраска в природата. Това е отровно животинче. Но е отровно, ако решите да го ядете, разбира се, като всички жаби и саламандри. А пък ние няма да го ядем, само ще му се радваме. Изключително. Да. Чуйте га как квака. Много симпатична. Буба. Жълтокоремна бумка. Два вида са в България, другата е червенокоремната. Червенокоремната бумчица, която среща в равнините, а пък в планините е тази жълтокоремната. Така показва коремчето си, хищниците ни ядат, я ядат. Предимно воден обитател. Много ги обичам жабите. Аз ако я подразните още малко, тя извива също краченцата си и... Упс! Как я снимам сега? Ето както се подразни жабката и заема защитната поза. Ето вижте как се извива. Ето така, за да покажи коремчето. Като я поразтъркате за гръбчето, вижте какво прави. Защитна поза. И двата вида бумки го правят. Извиват, те не се обръщат по гръб, а така се извиват. Симпатична. Бубичка. Да пущаме. Как заема? Заема позата. Позата. А сега вече няма. Айде да пущаме вече. Ето жабче, извинявай. Да не вземете хората, които не обичате жаби, да ги избивате, защото са отровни.
Значи в никакъв случай не видя и защитен от закона за бегущото разнообразие. Не е опасен, още видяхте как се играе с него. Така че това нещо, че е отровно, не значи, че то е лошо. И все пак, след като сте пипали такива животни отровни, с отровни жлези, като саламандрите, като краставите жаби или пък бумките, не е добре, а задължително да си измиете добре ръцете. И даже с мокри кърпички, ако имате, защото неволно може да си пипнете очите, устата и най-малкото ще има много неприятно дразнене. Или някоя раничка по ръцете, аз между другото имам ранички по ръцете и почна да ми щипи от отровата на жабата. Нали? Това не е като ние южноамериканските жаби, които като ги пипнете и нали, може да умрете. Това е просто дразни кожата, щипи на очите, ще е още по-неприятно и на устните. Сега ще има подгащите и може да има много интересни неща. Подгащите има змия. Много често. Гащи, това всичко е гащи. Аз казах, че има гащи. Не е приятна работата на... Гледай, всичко е... Гледай, гащи. Росен е гащи. Сега сте... Чакай, то сега може да има нещо. Гащи. Няма гащи. В гащи няма никой. Ето, вижте кой намирам тук. Поредната шипобедрена костенурка, тестудо грек. Ето, вижте. Отзад, повтаряме, едно щитче. Не видим мъжка и женска. Женска с равна черупчица. И доволно симпатична костенурка. Селфи с костенурка. Трябва селфи с костенурка, иначе как така? Трябва. Обичам тия гостенурки. Малко се знае, хората мислят, че сухоземните гостенурки са предимно вегетарианци, че са вегетарианци чисти, но те хапват и животинска храна, особено в периода, в който е размножителен и по-критичен. Може да ядат и примерно мърша. Колегите от Благоевградския университет, ако не се лъжа, пуснаха статия за ядене на умряла крастава жаба, голяма крастава жаба от сухоземна костенурка. Съска. Съска и ще бяга вече. На старта е. Нетипично поведение за костенурка. Да бяга вместо да се крие в курбата. Чао, костенурка. Добър ден. За гъби, е за билки, и ние сме за билки. Какви билки търсиш? За чай? Мащерка и... Кантариони, змии търсим също, защото сме такива зоолози. Биолози. А какви змии има? Пепелянки има ли тука? А, не знам, за змии няма питайче. Страшни ли са? Не е страшно, защото баща ми се оплаши от змия, на змия не барам. 79-та година се оплаши и не барам змия. А, добре, добре. Не може да няма, може. Да, то не е хубаво да се убиват. Да ги пазим по-хубаво, пък ги ядат мишките и това. Снимаме филмчета, чета е такива работа. Разбрах, мащерка има навсякъде. Аз е, събрах малко. Не, хубаво. Нали няма ти против, че я снимах? Може ли такива работа? В YouTube ги качвам. Да. Може да гледате дали. Да, ай, всичко хубаво. Дилян се казвам. Дилян Георгиев може да... всичко хубаво. Ай, лек ден. Лек ден на вас. Един кримски гущер, да много позволи да го снимам. Кримски гущер, не ми се гониш да те хващам. Ето, скри се от дупчицата.
Я взема сакчето. Ми привлече вниманието една жълтоуха водна змия, но аз видях защо е тук. За да хваща тритони. Има малки тритони. И сега ще заловим да ви покажем. Сега дебна един мъжки тритон, който залових току-що с това сакче. Също те са защитен вид и не бива така ни отдалечко. Защитени и не може да се отглежда за вкъщи като домашни любимци, колкото и да е изкушаващо. Ето вижте му и коремчето на тритона отдолу как е на петенца. Това е мъжки с гребенче, още размножителна окраска. Ето мъжкия тритон. Само мотава. Ето, хванах ми едно момиченце. Вижте колко по-семпла окраска има. И петънцата по коремче. Няма тая ивица през очите широката. Петънцата на коремчето са ситнички. Са мънички. Момиче, малък тритон. Малък сладък тритон. Една гръбоплавка тук съм мята. Момиченци. Много те обичам, тритон. Много обичам тритон. Снимай как целувам тритон. Тритон, обичам ти. Ревнувам. То е женски, вярно. Женски. Добре, мъжки да бях целунал. Ето и един друг представител на дървениците. Така наречената гръбоплавка. Защото плува по гръб и диша пак с трахейни тръбици в края на тялото. Храни се с обикновено паднали насекоми във водата. Ето къде една още има. Гръбоплавка. Бях я показал в едно по-скапано видео за тритоните. С силно удължени задни крака. Също може да лети нощем, си лети нормално и лази също с коремчето надолу, но плува с гърба надолу. Също не е добре да ги хващи много с ръце, защото мен ме е хапала с хоботчето, много боли, пронизващо такова. Нито са надуването, нищо, но... да. Тя тук е дошла, за да яде тритони. Те почти нямат защитни функции. Избягат. И заловихме разбойника. Тоест аз го залових, пък Весто снима. Разбойника, който си хапва тритони тук. Ето го. Една жълтуха водна змичка. Ето характерното коремче. И характерната миризма, която... Ти усещаш ли? Да. Брутална миризма. Хапва тритони. Тя като те гледа, нито един не е хванал да се. Клющава. Ами не знам какво да правя. Това е природа. По принцип не е хубаво да се месим. И ще я оставя май тук. Май ще я оставя, защото аз не е набухана. Ако беше набухана с тритони, ще я да я махна. Но... Това си е природа. Какво да се меси? Пущаме.
И възрастните са още във водата. Избяга. Избяга. Няма, ще хвана, няма да. Не хвана. А, хванах ларва. Ето е ларвата. Ларва на тритон. Ето външните хрилца. Ама те тук няма са видят на с макрото. Да. Като малка рибка. Ларва на тритонче. Биби! Тук под този бетонен блок намираме една малка зелена кръстава жабка, която ще си оставим пак тук, но ще върна камъка, за да ни я нараним, като го връщаме, да ни я дразним, тя ще си се скрие тук пак. И както винаги съм казал във видеята, точно до е такива разрушени селскостопански постройки е много удачно се търсят змии под разни покривни плоскости, керамиди и е богато на тяхната плячка на гущери на мишки. Някога доста по-богато от в природата. Нека се разровят тук, ще видим какво ще е. Здрасти, крава, как си? Бива ли? Рипа ли? Трябва да кажи змии къде има. Много красива крава, между другото. Виж го краската на главата. Ето тук в селото намираме нища за главата.